Ми точно ти прав. Искам не бачам. Ей сега. Дели, вземи нещо за нагоре. Качвам се. Дама, че да снимаш жената жената. Жената, бе. Там се обличам, че ми е топло. Да. Ще дойда да разтоварваме. Качалка? От там е. Отваряш? От там. Ела да ти покажа къде се закачат якенцата. Бе, не е гадно, бе. Какво е тук, мамо? Много хубаво. Хубаво и мириси. Хубаво е и мириси. Къде отиваме? На петента. А, на пътапедната. Чакай да видя ключове за колата. Добре, чакай. Вечерта ни завършва така. Режем пъзел. Браво! Добре. Така е. Айде пак. Браво. Айде пак. Айде. Айде пак. Айде. Научи ли се Нанка, бе, мамо? Не. Колко часа стана? Тук нямаме часовник. Сигурно е 10:30. Днеска ни е последния ден от карантината. Утре сме на ясла, на детска градина. Вики, що ми правиш, мамо? Така. Проблема е такъв, че навсякъде имам неща. Не се залъгвайте от кутията, вътре има чаши. Трябва да стигна все пак долу кафемашината и да я пуснем. Пълня с вода. Ще опитаме от това кафе. Тръгна! Тръгна! Кафе ще има. Мляко. Викче, я се върни. Къде отиваме? На къщи. Не отиваме на къщи, отиваме на детска градина. Не искам. Взели инструменти? Да. Къде са инструментите? Ето и. Ще ремонтираме ли? Да. Добре, айде да вървим. Не искам на дискотека. Оф, извинявай, мама. Сложих си блясък на очите, за да съм красива и ми угасна светлината. Така. Започвам да чистя. И да си подреждам нещата. Прибрах малка част от нещата, но все още има отгоре. Мисля и тея да ги пусна в съдомяването. Да не се занимавам. Здравствуй. О, вижте! Така. Сега. Ей тук отзад. Ти искаш ли да готвиш с мен? Да. И виж какво съм ти взела. Така е лесно. Нали? Ще го изпапаш ли? Няма. Не искаш. Добре, аз ще режа гъбките. И аз искам. Вземи си една гъбка и я нарежи. Аз искам тази.
Вземи я, добре. Че времето напредна и трябва да се яде. Друг гъбка. Друга гъбка? Да, е този. Добре. Махни това да ни пречи. Ето ще го сложим. И това към тебе. Хайде, режи. Махни това да ни ти пречи. Така. Трябва да пуснем ширма. Не, това е ширма. Ширма измуква въздуха от стаята. За да не мирише на храна, той ще издърпа въздуха. Айде да го носим към котлона. Айде. Става ли? Добре, тогава ги... Вземи това, което наряза и го изсипи без да буташ чипи. Хайде, няма как. И го изсипи тук, но внимавай, че тук пари. Така че просто го изсипи. Да. Точно така. Браво! Малко пари, защото малко пари. Не, супер! Браво, мамо! Браво! Хайде сега да слизаме вече долу. Готова съм с вечерята. Направих спагетки. Тук имаме един италянец. Ало, ето вече салфетките. Аз ще хапвам. И това е положението. Нали? Да. Много. Вкусно ли е, мамо? Хубаво ли е? Да. Добре, благодаря ти много. Както виждате, е изкорубен и не служи като хотел, ами като засуван. С началото на Ми, за да мога да те чувам и искам да си говорим. Ами така знам. Това, както се сещате, предизвика страшно много спорове в страната. Защо ме цунка? Я обясни. Ами така. Малко много цункам те. Защо, мамо? Ами да. Защо? Ами доста цункам те. Не е ли защото ме заболя крачето? Ремонтирай ми крачето, моля те. Сакай не вземам ганска. Възглавничка? Да. Може ли да... Добре. Не, нищо. Който не работи. Направих се за обяд сандвич с пуешко филе и авокадо. Дано да смени. Красили са ни асансьора. Или какво беше третото? Елхата на полето, дето викаш, ще ми я предложи елха с цикламено и с... Не. Сега отивам за детето и после да ви покажа какво ще правим. Подаръчета за клиентите за декември месец. Всяка една клиентка през декември ще получи нещо, сътворено от мен. Да, готов ли си? Бъди свеж за него. Добре, дигай. Силно. Още. Силно. Добре, браво на нас. Имам нов телевизор. Подарък. Разбира се. Аз пари нямам. Викчето, я покажи какво ще папаш. Спагети с бисквитка. Днеска май не съм снимала, но ще ви покажа новото бижу в салона. Това е Макси. Той е новия прахоловител, защото стария Маратон реши да се счупи вече, да изчатка. Но много ти благодаря, Марти, за вярната служба. Получих и листи за баничка от една прекрасна жена. И днес ще направим банички.
докато направя това за вечеря. Но не е само това вечерята. Телефона? Ма само да покажа какво направих. Чакай, мами. Да ви покажа красотата, която направих. Банички. Банички с корите, които получих като подарък. Ставам ги малко да поизчинат. Наполовина са с шунка, наполовина са с кашкавал, но имат еднаква плънка вътре от кисело мляко, сирене, олио и това е. И отгоре ги... Ай, няма да си издам тайните. Какво стана? Да бъдеш климатика? Вики, климатика е пуснат на топло. Ай, изключи го. Топло е. Разбира, само да накъдра тая плитка и тук отварям. Обещавам. Как така? Да си закопчан? Така ниско. Добре, така ще направим качулката. Ние отиваме на детската градина, за да работим. Аз отивам и аз да работя, че се е 7:30, аз от 8 съм на работа. Закъсняваме всяка сутрин, аз си мислех, че ще сме по-бързички. И все пак, за да не закъснявам повече, тръгваме. Аз. Абе, друго си е човек да се изкъпи, да се облече нови, други дрехи. Започвам лека по лека да посвиквам. Просто когато ги няма ежедневните неща или са някакъв вид променени, на мен ми е трудно. Предполагам, на всеки ще му е трудно. Ще се влезем в релси, ще си създадем навици. И така, тръгваме, че закъсняваме. Лаусите сега сетат. Свечат, да. А ти какво ядеш, мамо? Какво е това? Баничка? Да, бъдем. Баничка. Вкусна ли е баничката на мама? Да. Да. Добре, благодаря ти много. Вики, на кого трябва да взема една баничка? Ами не никим как дай. Не мене. Да. А искам по-голяма. Баничка? Да. По-нисоко искам. Сега къде отиваме? Зад мете. Къде отиваме? Нека зима. На магазина. Да. На магазина. Е там. Да. Вечерята ни. Малко като вчерашната. И това е баничката ми. Това остана само от нея. Тази вечер ще го изядем. Вики, ти какво папаш, бе, мамо? Какъв? Кашкавал. Аз искам това на деско. Добре. Имам 1 час, в който трябва да се изкъпя, да се преоблека и да се избера всъщност дрехи и да се гримирам. Ще се справя, ако почна сега. Хайде! Първо да затворим
шторите. Така, пускаме климатика и трябва да избера дрехи. И то трябва сега. Да, на празна маса. На празна. И това беше първата моя седмица от декември. Благодаря, че намерихте време от забързаното си ежедневие, за да ме гледате.